Преди 35 години една мечта става реалност. Отворихме вратите към бъдещето, за да свържем традициите с иновациите. Възстановихме Стопанския факултет на Софийския университет. С мисия за знание, развитие и отговорност. Създаваме ново поколение лидери. С компетентност, етика и съзнание за по-добър свят. Свързваме теорията с практиката. Знанието с опита. Идеите с реализацията. Изграждаме общност чрез експериментиране и развитие. В изследванията. В образованието. В живота. Събираме разнообразието на света в сърцето на София за глобално мислене и локален просперитет. 35 години по-късно ние не само си спомняме с признателност, а гледаме смело към бъдещето. Благодарим на всички, които са част от този път и които са част от нашата общност. Честит празник!